шеста поред година, награждаваме най-красивите млади умове на България. Много сте важни. 140 души, това е повече от българския, т.е. почти половината от българския парламент. И много ни е важно вашето бъдеще, защото наистина скоро то ще стане. Ще говорим за него в сегашно време. Много ни се иска вие да го промените. Гордея се със себе си. Смятам, че постиженията ми са голяма част от човека, който съм аз. Да, много съм горд да бъда удостоен с тази награда. Смятам, че с достатъчна мотивация, труд и подходяща среда всеки може да постигне определени успехи, да намери своето призвание, това, което наистина му харесва и там да жени успехи, съответно да бъде щастлив с това, което прави. Ами, изненадващо, много са и около мен в моето училище най-вече има толкова много хора с високо постижение, които до някъде мотивират и мен да продължавам да се развивам. България предлага точно толкова възможности за реализация, колкото и чужбина. И съм изключително привързана към родината си, което е едно от нещата, което ме накара да остана тук. Никога не трябва човек да поставя уменията си и стремежите си под съмнение и да смята, че ама това смислено ли е сега, става ли, дали е за мен, никога. Ето това е единственото нещо, което трябва човек да се откаже, е това да се съмнява в себе си и да поставя всичко под въпрос, съответно дали му допада или не и дали ще се справи.